Здравейте, аз съм Пашо Веги и тук реших да заснимя едно информационно видео, в което исках да ви обясня, че не можа да снимам толкова много време, понеже компютъра ми беше на ремонт. Сега не, че пак ще качвам чак толкова често, че е по-често от преди. Ще да кажа, че ще снимам на 3 игри. Едната, както виждате, Лига. Другата, другите две ще са Терария и Serial Sam. Ако искате да играем Лига заедно, може да напишете в коментар, тя ще я потърся и така. И това беше. До скоро!